Здравейте, колеги музиканти, оркестри, бенди, колеги начинаещи, напреднали. И така най-вече поздрави за на колегата Диан, който всъщност е поръчал този плейлист от музикалните уроци, който ще се състои от българска народната музика, т.е. от цвири и инструментари, разбира се. Сега ще разгледаме един от цвири в ла минор, както можете да видите. И така песента, мисля, че се казваше на Мислил Стоян. Има една бавна част, която трябва да се разгледа. Нали? Бавната песен. И разбира се, след това и Осфера. Както можете да видите в началото. В какво се състои? Първо да разгледаме бавната част. Хармонията в лявата ръка започва така. Аз ще пуснем само акордионче и хармония в лявата ръка. Започва се с сол мажор към до мажор. До минор, след това ре мажор, ре минор и ла минор. Ла минор и така, мога се свири и така. Отново, повтаряме. Сол мажор, това е септа, която е така мазка. До мажор. До минор. Ре мажор, ре минор и ла минор. Преди ла минор може да се изсвири ето този акорд. Ходим тук ми, ла, си бемол и ми. И тогава вече, нали, ла минор. Ла минор може да се изсвири с петия пръст. Добавим на сол. По-добре и така да го изсвири. И какво имам предвид в тясната ръка? Имам само един орнамент морден, обаче преди да изсвиря морден с трипръстовата, използвам трети пръст на сол диез. Така се получава. Само че го изсвирвам двойно по-бързо, нали? Изсвирвам първо акорда сол мажор септ акорд. Ето и започвам. Спирам. Кога изсвирам тук? Сол, си, ла, нали? Сол, ла, си, до. И вече наредо трябва да изсвиря орнамента морден и на дото групето. Едно. С трети, четвърти изсвирвам, нали? Мордена. И на дото с тези пръсти трябва да изсвиря групето едно. Наш. След това ре мажор, ре минор и както ви казаха и тук може да изсвирите този акорд. И тогава ла минор. Орден се сплизаме до. Да повторим. Ето, може да изсвирим ето това, вижте. Мортен имам на ре и на до. Тогава имаме още едно групето, едно на седмол. Ето, като стигнем на седмол, трябва да изсвирим този акорд. И ла седмол, и ето. Ето, ла
Това както го правихме в началото, сол, нали? Просто един тон и морден с три пръстовата. Задържаме и морден с мили съм едно. Значи. Значи. Не е това. С трети пръст, виж. Орнамента е групето 2. Само че добавям и фадиес. Тук какво имаме? Имаме морден с мелизъм 1 и групето 1. Значи, до тук. От сол. И го свързваме на лато, трябва да изфирим мелизъм 2. Ето. И след това повтаряме с първи и трети тонът ла. Пази един орнамент, другия орнамент е. И като го свързвам се получава така. И после просто изфираме първи и трети на ла. Това трябва да се получи. След това. Пак се повтаря на соло пресечения турнамент, но на лато вече на втория път трябва да изсвириме двоен морден. Ето изсвирам го с трети, четвърти и първи замествам, нали? Ето защо трябва да се упражнява, нали, пръстовката. Така се налага просто. Така, след това. На третия път пак се повтаря орнамента, пресечен на сол. Обаче.
се остава. След това. Сол. И на лато имам и вече морден. С пирсен едно. Прехвърляме четвъртия пръст на фа. Изсвириме това. Прехвърляме четвъртия пръст на фа. И вече от ми ще изсвирим милизаме дно. А от ре морден с милизаме дно. Следно бавно. И до тука. Пак. Както виждаш, започвам с първия, с втория пръс, нали? И първият пръс е на дото. Си, на сито слагам втори, а на дото първи пръс. И на лето вече морден с мисъм едно. Нали? С лайре, ето. Така се получи. Така, след това, ето, трети и четвърти пръсти ми са подготвени, отивам на фа диез. Ето. И тогава от фа диез, така трябва да се свири, трети, четвърти и първи, милизаме дно. Значи. Веднага. Прехвърляме веднага втори и трети и първи. Тоест, от трети трябва да се свири, милизаме дно. Първо от фа диез, нали? Така го свиря. И веднага подготвим втория пръс, отрез да изсвирим или за едно. Така се получава. И тук. Така трябва да се получи. Бавно. Така. И след това. Какво правим? Мили за едно, утре. С трети, четвърти и втория. И слагам едно ми с първи пръст. И с трети и четвърти свирам двоен морден на си. Накрая. Сол. И на си бемол милизам едно. А на лато морден с милизаме едно. И какво се получава, Демек? И Демека, като го свършим. Цялото. Бавно, нали? Колеги, пожелавам ви всичко най-хубаво и приятно изкарване на новогодишните празници, които скоро ще дойдат.
който има желание, може по същия начин да се свържи. А колегата в повечето видео уроци в моя YouTube канал ще видите и плейлистове на учениците, които също са се записали. Можете да видите в началото и в края на всеки един видео урок и видеоклип също така. Facebook, WhatsApp и така. Тоест, контакти с връзка. Ами това е от мен, колеги. Пожелавам ви всичко най-хубаво и до нови срещи в следващите видеоклипове и видеоуроци.